Здравейте! През тези месеци зачестяват случаите на ухапване от кърлежи. Тази година прави впечатление, че те са много по-активни и броят на заболелите е много повече. Но не се притеснявайте. Не искам да изпадате в фобия, страх от ухапване от кърлежи. Много малка част от тях носят някакви болести. Сега ще ви кажа няколко трика. Първо, когато се мажете със слънцезащитен крем, а той трябва да бъде с висок фактор 50+, ако накапите 4 капки евкалиптово масло, вие ще можете трайно да изпъдите кърлежите от вас. При ухапване вече от кърлежи, ако до 6-тия час бъде изваден от кърлежа от компетентно лице, то вероятността за болест е минимален. Така че побързайте. И никога вие сами не въдете кърлежи. След ухапване трябва да следите вашата температура. В рамките на 1 месец, ако повишите температура, обърнете се към лекар, кажете му, че сте били ухапани и той ще назначи терапия, която бъде адекватна срещу причините, които се пренасят от кърлежите. Какво друго трябва да следите? Естествено, появата на обрив. Това също ще говори за болест, пренасена от кърлежи. И много важно, следете лимфните възли, които са близки до местото на ухапване. Местото на ухапване най-често е главата, шията. Следователно, ако имаме проблем с кърлежите, то тогава трябва да следим оголемените лимфни възли в шийна област и отпред под мандибулата. Когато имаме ухапване в областта на ръцете, тогава трябва да следим дали са оголемени лимфните възли под мишницата. За краката това важи да следиме в слабинната област. Най-честа болест, която се причинява от кърлежите, това е марсилската треска. При нея след ухапване на местото се появява едно червено петно, което след време леко в центъра потъмнява. Това се казва първичен ефект. Така че трябва да следим по тялото да не се появи такъв обрив. Много често и почти винаги ухапването от кърлеж е безболезнено, така че ние не го забелязваме и го подминаваме. И забравяме, че сме имали такъв проблем. Инкубационният период или скрития период на тази болест е от 4 до 10 дни. През него болният не чувства нищо. През това време причинителя на марсилската треска, което е рикетси, се размножава на местото на ухапване. В края на инкубационния период, около 10-ти ден, изведнъж болният вдига температура. Получава трескав синдром. Освен това, той има болки по мускули, поставите, главозамайване, болки в главата. До тук нищо особено. Тя протича като една нормална вирусна инфекция. Обикновено лекарите, които не знаят и нямат информация, че имаме ухапване от кърлеж, започват да лекуват една банална вирусна или бактериална инфекция. Но почти винаги без успех, защото се изреждат антибиотици, които не са точни срещу тази болест. По-късно, след няколко дена, се появява обрив, който представлява малки червени петна, които започват да се появяват по крайниците, около големите стави и накрая по тялото. Точно това доказва и води до съмнение, че сме били ухапани от кърлеж. Тогава лекарят трябва да предпише съответното лечение. Има специфични антибиотици, които ще се справят с тези рикетси. Доказателство за марсилска треска е едно специално изследване, серологично, което се прави във всяка лаборатория. Ако не се лекува правилно, може да се появят и усложнения, като усложнения от страна на белия дроб, черния дроб и бъбреците. Затова трябва да сме много внимателни, както лекарите, така и пациентите. Искам да ви успокоя, че марсилска треска се лекува успешно и трайно. И втората по-честа болест, която се причинява от кърлежи, това е лаймската болест. Тя е по-подмолна, по-трудна за доказване, защото от времето на ухапване до първите симптоми може да преминат
страшно много време, месеци, дори години. Ето защо трябва винаги, когато сме ухапани от кърлеж и ни го извадят в съответно специализирано звено, да си отбелязваме датата на ухапването, защото ще дойде време да се върнем назад. При лаймската болест също на местото на ухапване се появява едно огнище, първичен огнище за червяване, което има формата на таргет, мишена, в центъра за червено, а около него един розов кръг. То изчезва. Ако не се лекува правилно и не се докаже болестта, след години може да се появят основните симптоми, като болки в ставите, температура, кожни обриви, главозамайване и други неврологични проблеми. Тогава трябва вашия лекар да ви пусне съответните изследвания, за да може да се отхвърли тази болест. Така че внимавайте след ухапване от кърлеж, винаги търсете лекарска помощ. А сега да излезем отвън. Практични съвети. Много искам вие да не развиете кърлежофобия. Кърлежите не са навсякъде. Те обичат високите тръби, усойните места, високите храсти и широколесните гори. Тях няма да ги срещнем в добре поддържания райграс, но разбира се, там, където има много животни, домашни и кучета, трябва да бъдем много внимателни. Нашето облекло трябва да бъде по-специално, когато правим сметка да посещаваме места рискови за кърлежи. Трябва винаги да носим леки, светли дрехи, но с дълги ръкави и дълги крачоли. По този начин ще предотвратим инвазията на тези неприятели. Ръкавите трябва да са здраво закопчани, а вижте този прием за панталоните. Само това движение и на другия крак ще ни спести много неприятности. Разбира се, шапката е задължителна. Тя трябва да бъде широкопола, защото кърлежите много обичат местата около смената част на главата, врата и участъците зад ушите. И така, какво трябва да направим на практика, ако забележим, че сме ухапани от кърлеж? Веднага, при първа възможност, отиваме на лекар. Той знае как да го обработи и как да го извади този кърлеж. Никога не правете опити вие сами да действате. Дали да се прави ваксина? Това е много спорен въпрос. От моята практика аз никога не съм срещал тетанус да се предизвика от ухапване на кърлеж. Но това е градска легенда и тя помага. Помага, защото се увеличава броя на населението, които ще имат ваксина против друга болест. Ако в рамките на един месец вие вдигнете температура или получите обриви, винаги отивайте на лекар и казвайте от какво сте ухапани. Той ще се съобрази и ще изпише съответните лекарства. Винаги записвайте датата на ухапването, защото след години, както разбрахте по-напред в това видео, се проявяват болести, които сме забравили, че са от кърлеж. Това е за сега. Пожелавам ви безпроблемно лято.